скъпи колеги и приятели, министър-председател на Република България и председател на политическа партия ГЕРБ, господин Бойко Борисов. Първо да пожелаем на министър Кралев, знаете, че той беше в борда на Световната антидопингова асоциация. През септември имаме два много важни избора. Преди няколко дни Китай потвърди за Кристалина Георгиева, преди това Европа, Русия. Виждаме се много добре. Това е кандидат на правителството за шеф на Международния валутен фонд. Така че да се надяваме да финализираме сега и с Индия. И Красен Кралев е представител от Европа, който кандидатства за изпълнителната комисия за оперативния орган на Световната антидопингова комисия. Така че да му пожелаем успех. Борда се справи прекрасно, сега да видим нататък. Но се ползва с цялата наша подкрепа. А и това, което направи вътре в страната, световни, европейски, по колко вида спорт, ако сигурно ви е казвам, зали, стадиони, бази, мисля, че когато ги показвате, не е нужно да харчите енергия, да спорите с който и да било. Показвате какво е било и какво е сега. Действително, много коментари има и спекулации, но пък от друга страна, за това съществуват и политическите партии. Между другото, надеждаше ни е кандидата за Добрич за кмет. Малко работи по еврофондовете, ако искате после поразпитайте, ще бъдете впечатлени. Малко над младежката възраст, но има така чар. Поне в банки така казваха, когато фактите говорят, може да си замълчиш. Преди няколко дена излезе кредитния рейтинг на България от Fitch. Знаете. Moody's, Fitch, Standard & Poor's, глобални кредитни агенции, които след като излезат със своите становища, и чете целия свят. И политиците, и бизнеса. И се ориентира. Какво ни казва тя? Оценката на кредитния рейтинг е подкрепена от стабилните външни и публични финанси. Нищо общо с глупостите, които говорят за дългове и така. А на тези агенции не може да им кажеш какво да напишат. Това е много важно. Благонадежна политика за постепенно присъединяване към членството в еврозоната и перспективи за устойчив растеж. Управляващата коалиция, по-голямата партия ГЕРБ, се отчита, че това, което прави, допринася за устойчив растеж. Агенцията счита, че българските власти и европейските партньори следват заявената готовност за финализиране на процеса за присъединяване към еврозоната. Чакам. И банковия съюз. Което значи стабилна банкова система. А не фалиране на банки и след това държавата се намесва и да дава милиарди, за да ги възстановява. Което става винаги по управлението на БСП.
само цитирам. И то с много равен тон. Аз по-спокойно не си спомня да съм бил някога, така че съм бил изнервен. Когато чета тези неща, аз съм спокоен. Когато новоизбраният председател на Европейската комисия идва в София, първите думи са за растежа, борбата с контрабандата, реформите, пак съм спокоен. И ще видите, че ще имаме ресор, пъти с повече пари и точно което отговаря на приоритетите на нашето правителство. Но не изчака. Фич прогнозира реалното нарастване на брутния вътрешен продукт да възлезе на средно 3,3% в периода 2019-2021 година, което е в съответствие с медианата за групата страни, оценени с BBB. Или го сложа от това са? Те са много дълги, положителните оценки. Затова искам да... Динамиката на растежа се очаква да се забави в краткосрочен план, за да не кажа, че чета само положителното, поради, вижте, проистичащи от слабата икономическа перспектива на ключови търговски партньори. За съжаление, вие виждате и в Италия какво случва. Нашата икономика е много свързана и с Италия, с Германия и с Франция. Агенцията отбеляза също, че България се характеризира с стабилни показатели. И когато кажем стабилност, сякаш медиите не го отчитат. Но ето какво ни казват експертите на Fitch. Стабилни показатели на външните финанси и очаква страната да продължи да реализира излишъци. Някъде да пише, задлъжнява страната за следващите млади поколения. Тези идиотщини, които чуваме. Пише точно обратно. Това в комбинация с силните капиталови трансфери, свързани с средствата от Европейския съюз, ще доведе до по-нататъчното подобряване на позицията на страната на нетен външен кредитор. Благоприятна икономическа среда и провеждане благоразумни политики продължават да подкрепят силната фискална позиция на България. Така, много е дълго, аз после ще го дам на медиите, ако искат си го читат. Банковия сектор остава стабилен. Какъв беше при управлението на БСП и ДПС? С срутването на КТБ? Ето какво казват. Или когато 90 и коя година, 7-8, се срина целият банков сектор и пенсиите станаха по 3 долара на месец. Сякаш това са го забравили. А ние трябваше от това блато да извадим страната, за да могат да ни напишат това нещо. Когато спорите с вашите връзници, изведете и прочетете. Така. Още има от Fitch, но то беше само преди 5-6 дена, вече това е стара информация. Хубава. За тех е нужда на нашите противници. Но ще се. Това е там излиза късно по Америка. Излезе и Мудис. Даниел. Излезе и Мудис. Които пък имат нахалството да повишат перспективата. Те па още по-лошо. Повишават перспективата на положително. И виж какво си позволяват тези прогерберски световни кредитни агенции да говорят. Агенцията акцентира върху подобряващите се фискални показатели и провежданата последователна и благоразумна политика. Все едно с Fitch са си преписвали работа. Аз не знам как стана.
През последните години, това може би в отговори на президента, България се характеризира с нарастващи бюджетни излишъци. Представете ли се? При положение, че плащаме 2 милиарда и 400 милиона, за да сме действително държава в НАТО и да имаме действително изтребителна авиация, и пак продължават излишъци. А и във вторник заминаха и сутата, нали, за да има и едните и другите да са доволни. Су-25 заминаха 8 самолета, се върнат нови. Защото в шабла на учението те летяха, на учението на морския ни флот пак сутата летяха и сега заминаха на 7, 8 и 9 месеца се върнат нови. През последните години България се характеризира с нарастващи бюджетни излишъци, прочетох, стабилно намаление на държавния дълг. Е, това е вече прогерберска позиция, която не мога да им се прости. И трябва да се обърнат срещу тях или ги нахокат. Подобрение. Кредитоспособността. Значителен фискален резерв. След всичките плащания. За ужас, с 1,100 милиарда излишък още в бюджетния. И положително влияние на пенсионната реформа върху фискалната устойчивост, защото се дига потребление. И тук мога да ви заявя, че вече смятаме бюджета, с 10% гарантирано ще дигнем доходите и за следващата година. Всички сега. Стабилните перспективи за растеж в България се обуславят от продължаващата интеграция в Европейския съюз и повишената конкурентоспособност. След 2015 година растежът на икономиката е над 3% годишно и агенцията очаква положителни развития да продължат през следващите години, като нарастването на икономиката се установи около положителния потенциал. Икономическият растеж ще бъде подкрепен и от някои важни, служи да няма за, инфраструктурни проекти като автомагистрала Хемус. И Струма. Железопътната линия София Пловдив и по-високото усвояване на средства от европейските фондове. Реч това, което преди месеци ви казвах, че Хемус е една пълноводна река, която за север ще изиграе същата роля като Тракия и Марица за юга, както Струма. Намират веднага хората, които могат да смятат, знаят, че за спускането на Хемус, защото е тук бяха и най-големите свинекомплекси на север, които са, това не е само за Варна, това е и за Златни пясъци, за Албена, за Балчик, за Силистра, за Добри, връзката, транспорт, изключително важно. Да, нали виждате, като минавате, нали виждате как се строи? И се строи здраво. До година по това време не трябва да има метър по Хемус, по която да не се строи на различни етапи. На едно место да се асфалтира и слават мантинели, на друго да е разкопано, чекалирано, биндер да се чака. Парите са отделени, за да не могат да се каже. Те са извън тези сметки. Отделени за Хемус. Аз ако съм на Варнаци, жегава, че търпък ГЕРБ, докато ми направят и Хемус. После ще мисля за Варна след Васил Левски с мета съм казал да ми даде нов проект, че още там последния светофар и него трябва да го минеме. Дали отгоре, дали отдолу, ще ми кажете. Но ни трябва още един мащабен проект за Варна. И това е, според мен, да се отвори града към пристанището. Минах, видях, много е красиво, варнаци много харесват. Там трябва да се изнесе науката, културата,
конгреси, красотата на града. Така че седнете с архитектите, предложете и го направя. Но вие ви предложете Варна. Е нужен още един голям проект да се започне веднага. А за втори мост ще го мислиме дали ще е нужен. И дали и кога ще е нужен. Да видим все пак как ще дръпне икономиката в региона. Така че това трябва да ни предоставя. Знаеш, като кажеш, искам да се качваме на Хемус, да, okay. Като искаме трафика, защото сега ако погледнете пристанището, кораб до кораб стои. Зърното, житото, айде житото го изнесло вече, сега слънчогледа се жене. Хиляди, хиляди тонове. И камионите, не само екологията замърсяват и огромен трафик. А Варна, особено летно време, а точно тогава и това работи, не? Надали, аз поне съм коректен човек, след Аспарухов мост, такива проекти за Варна не се прави. Няма. Така че, какво стане? То се чува. Диверсия. Кибератака. Не ми издържат нервите да слушат такива резултати, защото ако ги говорех, аз ще кажат самохвалство е. А то има го на сайта на Мудит, ще излезе, извадят и ще го четат. 15 милиона за новата гимназия. Да. И за голямото говорих. Може би, защото и леко го чукнах. Я дай това работи. Цялото време. Не, не работи. Ами чувате ли ме така или? Чува се. Аз съм гръмогласен и ще говоря. И за да приключа с това, рейтингът може да бъде повишен при поддържане на положително икономическо фискално развитие. По-нататъчния напредък, програмата на правителството и реформите. Вижте, и това пак са преписали. Образование, здравеопазване, държавните предприятия. Както и присъединяването към еврозона. Това те прави част от Европа на първа скорост. Много има да се чете, но това го спирам, оставам го да си го прочетете вие. Ще ви кажа още няколко цифри. Още няколко цифри. Казах за модернизацията на армията, защото отиваха много пари. А размерът на фискалния размер е 12,5 милиарда. Излишък 1,1 милиард към бюджета. Ще чуете много приказки, изхарчете ги. Тогава няма обаче тези кредитни ренти, ги няма този наплив на инвеститори. 2 милиарда на година са инвестициите в България. И сега ще ви прочета пак да знаете. За последните 5 години приходите са нараснали с 50%, които са 15 милиарда лева повече от 2014 година. Към днешна дата. Иска ми се да е и двойно и тройно. Но това е популизма. С този ръст на икономиката, с тази стабилност и перспектива в рамките на 10-15 години тогава ще достигнем другите държави. Защото другите държави не са им падали банкови системи, не са правили разбойнически приватизации, не са фалирали банки, не е имало такъв грабеж. Преди една седмица, защото 3 милиарда платихме до този момент, над 3 милиарда, за реакторите на Белене. Понеже много спекулации ще чуете и по тази тема. Истината обаче е, че с добрата воля на руската компания
се удължи живота на 5 и 6 реактора в Козлодуй с 10-15 години. Само че те ще минат е така. Тогава 2000 мегавата ще излезат от системата. И ще останат само Богдане, защото началото, средата и в края ще благодаря на Ханс Зайдел и на вас, че плащате толкова пари за развитието и семинарите на младите хора от ГЕРБ. От Румъния са тук наши гости, така че да продължат да работят. Та да ви кажа. Тогава въглишните централи, които са около 60%, при тези вредни емисии, които огромни пари се дават, ще станат изключително не само неконкурентоспособни, но цената на тока ще отиде във въздуха. А и по-лошото, базовата енергия, виждате какви суши има, месеци наред, някъде огромни наводнения. И между другото, гледах ония ден, в Мадрид нито една шахта не пое дъжда. Гледах в Япония. Ма нито една шахта не пое дъжда. И в коментарите на техните медии не говорят за, че шахтите в София не поели дъжда или във Варна. Ама като падне такава природна стихия, естествено е, че не могат да поемат шахта. Те могат от 30 литра, мисля, че да поемат. Никой не казва там задръстени или неизчислени или каквото и да било. А колите ги носеше водата по лицо. Мадрид. Това гледах само оня ден. В страните с африканска чума по 300-400 пъти са показани бедствието, което и сега с преди вас се срещнах с най-големите свинекомплекси. И те хората благодарят, защото ем дотираме свинопроизводството, ем сега им поеме щетите, ем биосигурността. И това е единственият. Чумата е бич огромен. От Китай през Русия до Белгия. В България бяха над 200 000 показани. В Унгария 300 пъти, в България над 200 000 пъти. За да се създаде усещането за страхотно бедствие. Но хората ни повярваха, колкото и да е криво всеки, който е гледал добитък или стока. Това е голяма мъка да се наложи да си убие животното, но хората се образи. И сега, спазвайки, ще дойдете са немски експерти, европейски комисар на 15-ти. Това е единствения начин да решаваме. И ние, както правилно казах, и за това благодариха, по фактури плати. Колкото са сдавали месото на пазара, по толкова го платиха. 29 милиона. Та за Белене. Успяхме с изключителна не само дипломация, толкова много усилия и с Штатите, и с Русия, и с Франция, и с Германия, а отделно дойдоха и националната корейска енергийна компания, националната китайска енергийна, държавните им най-мощни компании. Защото в този проект има смисъл, ако бъде конструиран правилно. И успяхме да съберем на едно офертата на General Electric, Росатом, Фраатом, това е бившата Арева френска, и германска. В едно. Защото когато падне експлоатацията на 5 и 6 реактор, ние трябва да имаме да заменим след 10 години мощността, иначе трябва да внасяме ток. Но така искаме, изгубихме проекта, че да може да бъде не само конкурентоспособен, а и приемлив за нашите евроатлантически партньори. Просто да го знаете и движиме напред. Минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст порасна с 42%. Искаме да е с 400%. Но това изкарва държавата, това ръста на икономика да позволява и ние всяка година повишаваме. Това ще го остава за друг път, за да ни остане време и за въпроси
към Кралев и към мене. Така че оценката за нашето управление се дава от световното преднение. И то ясно, безпристрастно и точно. Ей, видими са нещата, които се правят. Да, може някъде да допуснем грешки, те, които са сгрешили, биват отстраняват. Дори най-важните хора за партията, символи за партия. Не, че не ми е криво, но само това е начинът да се върви напред. За да раздвижим малко така разговора, питайте нещо Кралев, после има... Колко хора са тук, Георг? 250. 250, откъде? Цялото на една структура, всичките се изпратили представители, кандидати за общински съветници, кандидати за кметове, действащи общински съветници, действащи кметове. Това са хора, които ще бъдат животоздрави в листите, в местната власт, в администрациите. Общо взето се постарахме тази година да направим един малко по-различен формат на университета, който да бъде не само чисто лекционен, но да включим и практически занимания. Половината от двата дни минава под формата на симулативни игри, в които с колегите се опитваме да пресъздадем предизборна кампания. Това, което предстои сега да се случи в септември, октомври месец с изборите, искаме наистина младите хора да имат активна позиция, възможност, компетентност, с морал, със знания да се изправят пред избирателите в своите населени места и със своите умения, със своята компетентност да печелят доверието на хората, така както сме го правили винаги до сега. От всичко, което до момента се случи, от оценката, която ни дадоха и нашите колеги от младежката организация от Либерална националната партия на Румъния, с които между другото вчера се договорихме да направим едно живот и здраве съвместно събитие. Мисля, че наистина България, включително и в сектора на младежките политики, благодарение на правителството, благодарение на това, което и господин Кралев изложи пред всички нас, вървим в една много позитивна посока и примера, който даваме и тук от България на регионално ниво, а и в Централна и Източна Европа, е наистина изключително позитивен. Така че тези хора мисля, че са със свидетелство за това. И ние наистина бихме се радвали, ако вие, господин премиер, и като председател на партията също дадете пред нас своята преценка за това в каква посока все още ние трябва да продължим като млади хора да развиваме в сферата на образователните, младежките, социалните политики и въобще как младежката структура на ГЕРБ стои в национален план. Така както с Румъния и Гърция, независимо кое е правителство, ляво, дясно, ние винаги имаме прекрасни отношения. Така трябва вие да си създадете работни, приятелски, чисто човешки, нали, отношения, защото за съжаление, го казвам, политиката стана много лична в света. Дори ако щете приятелствата между едни лидери или неприязанта към други, а виждате между Франция и Бразилия, какъв скандал възни, с какъв език си служат политици. И ако щете Брекзит, вие представяте ли си България да затворим парламент, за да вземе най-важното решение за страната без парламент? Ако не е Великобритания, представяте ли си, какви приказки се чуят? Но те го направят. Да видим какъв ще е резултат. Между другото, в този момент прогнозите са ми за Брекзит абсолютно верни. И тези медии, които нямат кореспонденти в Брюксел, могат да им извадат записите и да видят и преди 2, 5, 7 месеца, година, за какво съм казал. Борис Джонсън ме уверява, защото винаги с това почвам и свършвам, че българските граждани, които учат, работят там, ще имат всички възможности, както сега. Негов най-добър приятел си е купил къща в България и казва, такива хубави неща чух за България, че искам и аз да дойда. Надявам се с двустранните ни отношения, които са на най-добро ниво, да продължиме да гарантираме това на българските граждани.
сряда мина на Министерски съвет, близо половин милиард отделихме за интерконектора между Гърция и България, газови интерконектор, който дава възможност да се прекарва течнен, компресиран газ и прави на 100% диверсификацията на България факт. И той се строи. Сиреч това, което в предишни години политическите партии, особено в център дясно, много обичаха да приказват, трябва да се направи интерконектор с Гърция. Ние вече имаме с Румъния, трябва да се ушири, разбира се, но с Гърция е факт. Финансиран, структуриран, строи се. С техния предишен премиер правиха първата копка в България с Ципрус. Това вече за Европа и Запада казва, България може да доставя газ и от други източници. Ситуацията в Кипър и изключително изострените отношения между Гърция, Кипър и Турция за находища, а те са големи находища на газ, и биха могли оттам да отидат към Европа. Именно по тези тръби създава голямо напрежение. Една седмица се водят последните преговори в България и ако имаме успех, на 5 септември би трябвало да се подпише договор. Знаете, Саудитската държавна национална енергийна компания, изграждането на газопровода от Турция през България за Сърбия и Унгария и Австрия. 15 милиарда кубически метра. От турската граница сте го виждали на снимки. Около 15 септември 20 трябва вече да ни е готов. Готов. Докато другите барбориха ни изстояха. И то говорим за 30 милиарда кубика газ. От Гърция за 5. Капацитета от 5 връзката. И на 5-ти, ако е Господ с нас, ще стартираме строителство. На 470 и колко километра. Даже като минете да се разходите след обед, защото действително пристанищната част стана много сия на Варна. Даже и време, нали хората се разхождат да се... Победим, да. Да. Те и... И с баварския премиер се разхождахме в Мюнхен, значи не е само в работа. Така е, той в София се разхожда. И той в София се разхожда. Казали ти, че него, полицията го спря него, за да мине моя кортеж. Това да ви се беше случвало. Полицията вика, да, българския премиер, ти ще чакаш. Но, действително и с него имаме прекрасно приятелство от толкова много години. Като бе главен секретар, това беше съветник на тогавашния вътрешен министър, сега премиер, шеф на коалиционната партия КСС, майката на Ханс Зайдер, нали, или бащата, както искам да кажа. И действително много помагат и те, и ние. Сега да минат жалбите. Това беше също, много глупости чухте. Ще издадем аерогарата на турците, на едикози. Не, че е лошо, турските авиокомпании се развиха прекрасно. Дето се вика за от най-добрите света, но, нали, чувахте какво се говори. Едва ли не ще дадем да ни затворят летище. Пък то спечели Мюнхен. Това не кажат, че заради теб. Просто най-големите компании дойдоха и беше абсолютно желязко, въпросен желязко, направи един прекрасен компания. Това ще бъде, мисля, че също една тема. Така че и по тази много са ни важни до петък. Мисля,
че на 2 съм поканен в Берлин. На 3 ли беше? За лекция пред Бундестага, за как се справяме с да имаме такъв рекорден износ. Мина 28 милиарда за 6 месеца. Над 250 само заводи има в автомобилния бранш в България, които бълват. Ако ги спреме наведнъж, не мога да произведат една кола. От стъклата, през цялата електроника, кабелите, спирачните системи, парктроници, дистанционните, защото дистанционните са по-умни от... да кажа, че се правят в Русе. Немските производители в Русе казаха, на 2 милиона една грешка правят в България. В Чехия бяха 14 грешки на 2 милиона. И те затова преместват заводите насам. Но българи се връщат. Особено висши и средния менеджмент. Защото дадат им по 10-15 хиляди лева заплата, що да не си живее вкъщи сред приятелите, а да живее при Мюнхен и Германия. Те всичките са такива. Примерно сега в Крумовград, където открихме новата мина, Гърков, преди това до сега работил в Австралия. Казва, тук си ми е красотата, заплатата, почти същата, и от Австралия, и до и почти си работи тук. От първите избягат. И това е в Кока-Кола онзи ден, като бяхме новия завод, където помните, един наш политик каза, че сме се хвалили с Кока-Кола, но то имало само логистиката. А то за 200 милиона завод. И то изнася не само различните продукти за България, но и за Румъния, и за Гърция, и за Сърбия. За 200 милиона завод. И то така роботизира. Просто интересно е да се гледа. За Volkswagen и за останалите големи инвеститори няма да коментираме, защото само който не е работил в тази сфера, може да си позволи да коментира. Или да каже, заради мене ще дойдат. Това е самохвалство. Подобни милиардни компании година време проучват, включително в София, в Пловдив, там където болниците, където се лекуват висши менеджмент. Детските градини, училищата, къде ще им учат децата на тези, които дойдат. Затова към края на годината ще видим как се движи излишъка. И мислиме да инвестираме още в индустриалните зони. Тото е съседен Шумен. И втората индустриална зона вече е пълна. А работници карат от Силистра, къде ли не? Така че със самочувствие, да, ще кажат много време управлявате, но те и видимо. Може да сравнат който иска с преди и с сега. Ако ще ти стадионите сравнат, залата спортната, ма ти им ги казвай те работа. Варненската зала, Варненската зала е Даниела, беше 8 метра под нея беше вода. Как Господ ни е спасил тогава и владиката Йоан, че се молил. Това ако не залата стоеше на колоните, а колоните висяха на залата. Носещата колона висеше. Това да се срути, се издават 5-6 хиляди души, ще е най-големата трагедия в света. Как Господ ни опазил? Или в момента, където като карате по Хемус, Тракия, те вече на 90% мостовете ги направиха. Виждахте ли мостовете върху какво сте карали? 30-40 години не са ги пипали. А що не са ги пипали? Що не са ги поправили? Що не са ги поддържали? Все едно пяна. Али видях? Пак Господ ни е пазил.
да не падна някой на Витиня мост да избие хората. Но всичко се облича наново, наново и наново. И разбира се, има мърлячи. Много по, ако не съм така пред толкова публика, бих изпуснал много цветущи думи за тея, да отидат да слават буклука под струма да го запалят. И толкова хора, контролни органи има, които да го следят. Ама той до тук ми дойде да уволнявам и да взимам оставки вече. Не останаха хора. Направя на магистрала да отида да запала, да развала. Тя може да се пусне да работи, има риск. Не искам да рискуваме. По-добре да се помъчат малко. Отколкото да рискуваме. 700 000 автомобила излизат за Гърци. Представете ли си какво потребление и като се говори за доходи? 700 000 в петък излизат да почиват. И всеки пет. Ако е малко по-лошо времето, 500. Сложите по 4 човека в кола, по 3 да са средно. По 1,5 милиона българи отиват да почиват. В Гърци и Турция. И Варна. Казвам, като стане Хемус, ще дръпнем ще намалее това към Гърция. Ама сега за това трябва да ни защитат. Защото, виждаш, те хората отвънка го виждат, казват. Чужденците като идват, те, които не са били в България, виждат разликите. Всичко това много бързо се щупи. Помните при Орешарски за колко време замина всичко? И отидохме от излишъци на дефицит. И не помните ли, че първите плащания, където направихме, като дойдохме да управляваме за трети път, бяха дигнали с 280 милиона полицейските заплати, без да има финансово обезпечение. Е така. Само за да им кажат. Ние първо винаги почваме да плащаме. И да видите разликата на добрия стопанин и лошия стопанин. При всяко едно мое правителство, което идвало, първо почвам да плащам борчове. Първото правителство започнахме спартани, кугари, пантери. А бяха вдигнали пенсиите 3-4 дни преди това, без да има финансово обезпечение. Сиреч, изгребохме казната, за да платиме борджовете. Даже Даниела ще си спомни, че тя има повече памет. 2 Airbus-а правителствени бяха купени. Помниш ли? 2, не един, 2. Кое? Балкона си е повреден от край време, ама горния е дал Господ. Не виждам да кажеш заради живота на... Друга тема. Между другото, Горанов ми каза, толкова сте вече ме дразните, всичките. И ти, президента, и председател на Народното събрание, с тази стара техника, която се движите и във въздуха, и по земята, че ще направя аз една обществена поръчка, ще ги купя на финансите, ако искате да ги вземете. Защото ще се убие някой и тогава ще поправим всичко. Но до тогава и нашия популизъм е. Колите, които се движиме за понад 10 години, и аз, и президента, и Народното събрание. Но това не е тема. Това първо ще направим доходите да са такива, които трябва, тогава ще купим. За Брекзит. Казах проблем. Дайте въпроси, да. Казах ви по-смело само, че... Мирослав Тенев, МГР Пловдив. Сега, тъй като предстоят местни избори, казах ти вече за Варна проект. Пловдив, я те питам. 4 милиона и 200 давахме за една изложба на зала. Годи ли да видиш? Да, прекрасно. Понеделник мислех да ходя да видя, а да не е да си изложа. Не е това, което аз съм видял, е. Хубаво е. Добре, дай нататък.
Ние имаме няколко големи... А площада за 6-ти ще стане? На 6-ти трябва да е готов. Така е обявил изпълнителя. Зико, Тотев, ти отивате зад, вместо Варна отивате, дореждате плочките и всяка фуга гледа. Зочи се търси фуга. Не плочка, фуга. И много внимателно застанете там, ви кажете внимателно, ходете, да не се спъне някой, да не такова. Огледайте, да няма нещо. Всичко. Но площада е нещо... Защото никакъв... когато нямаше площади, нямаше булеварди, нямаше ремонти, никой не се оплакваше, защото... Няма. А сега, когато, колкото повече правим, повече се намират критици, защото те не работят, те ситат само и гледат. И критикуват. Дай да видиме вашето. Дайте да сравниме. И по време на социализма имаш един страхотен филм, ако е сте го гледали, че сте малки, баш майстор. Това да ти влезе майстор в къщата, ма същия майстор и на улицата. Същия майстор прави тротуара, същия прави ограничителя. Той е българския майстор. Байкиро или байпешо. Ти му говориш, той си знае. Мина с мистрията. Гледайте го този филм. И накрая му зацидая една шапка в кабината, за да му пуши. Не стига, че го... Другаре Гълъбов. Че трябва да сме без критики. Точно обратното. Бой, но все пак има обективност. Едно време паветата ги правиха затворници. Сега не мога да намериш бригада да сложи павета. И то да ги сложи така както трябва. По три пъти ги разваля. Той вика, добре, равно. Той го гледа наоколо. Има няколко големи проекта за Пловдив. Нали ги отточнихме вече? За Пловдив големите проекти първо сега ще довършите стари. Затова казвам, трябва да е готова изложбената зала. Щада. Работиме по музея военния. Около връзното, след пътя Пловдив Асеновград, ако не се направи околовръстното, Пловдив ще колабира при толкова заводи. Това беше един въпрос. Така че, както си го представя са околовръстното, сега ще го пробия. Вече са направени, мисля, че отчуждителните процедури и ще го вържиме за Скобелева майка. Така че, тежкият трафик да не влиза и от Асеновград, който идва, това е най-натовареният път в България. Дясно, на Скобелева майка и отива на Траки и на Марица. Така че това може да го считаш, че сме говорили и с Горанов, и с Петя Авраамова. Ще го правим. Важен е просто, както казах за Варна, Левски. Най-важният проект. За Пловдив това е, също трябва да... Даже мост не им е нужен. Нов, ако ме питаш. Околовръстното е задължително. Друго какво? То беше по-скоро и към министъра за стадион Пловдив, но той е за много напред вече във времето. Стадион Пловдив трябва да си го правят частници. Накрая ние както Арда помогнахме сега малко повече, защото и е смесен регион, за първи път това е група, но и трябва и тренировъчни игрища да се направят. Осветлението им е външно, отвънка на стадиона трябва да свети, затова трябва да е по-силно. Защото вече вътре не може. Та не са Ботев за градския стадион, нали? Те искат за, да. Един Ботев един. Значи вие искате у Пловдив, поне сте за Ботев един, за Локо Пловдив един и един градски да ви направим. Малко сте нахални. Примерно в един град като Милан, където има два гранта, Интернационале и Милан, играят на един стадион. Когато играе единия Джузепе Меаца, когато играе другия отбор, се казва Сан Сиро. Но си направили сметката, че три стадиона за 300 хиляден град не се връзва. Какво ме питаш тогава? И трябва да ме убедиш, че обратното е грешно.
те, защото са най-стария жив. Те сега ждат феновете, пък били там ще ги възползват. За това навсякъде в света, за да се наречеш президент на футболния клуб, излизаш и казваш, аз съм президента, затова ще направя стадион или ще купа такива играчи и така нататък. Да речеме, в България не навсякъде има толкова пари. И тогава ние с милион, милион и половина, два се намесва. Но истинският проблем, казвам го не като премиер, а като човек занимаващ се и с футбол в свободното време, е в футболния съюз. Две години, им говорят, две години няма никакво движение. Без ферплей между отборите, и то ферплей не заради мачовете, за броя на чужденците. Не мога да имаш Арда Кърджали 11 и просто дадох, защото обещахме. 11 чужденци у Арда Кърджали. На игрището Левски, като играе, има двама-трима. ЦСКА. Нали, вижте ги колко в водещите отбори, в Лудогорец, колко българи играят. И след това, като дойде Балъков, казва, нямаме национален отбор. Ми нямаш, защото най-силният ти футболист играе в група в Италия. Си реч, това го говорихме с Кралев колко пъти. Ние сме готови да поемеме детско-юношеския футбол. Като част от образованието на нацията. Тренировъчни стадиони, заплати на треньорите, екипите, без такси да играят децата. Сметахме го към 20-30 милиона. Годишно, всяка година. Годишно. Обаче и най-бедните деца ще имат екипче, ще имат футболна топка, няма да дават такси. За 3-4 години, и ако футболния съюз направи, примерно да играят 3-ма чужденци, 4-ма, 5-ма, за да могат те да намират пък след това реализация, след 4-5 години ще видите, че ще реализираме. Ще тръгне футбола пак. Без татуировките и гела всичко съм готов да финансираме за... Но за да стане, футболните хора трябва да дойдат и да ни дадат методиката и план. За да се дадат парите, да се знае заплата на треньор на дете, толкова пари, няма да взимат такси, няма да правят еди коси, пансиони. Футбол е обичан спорт от българите. Така може да стане. Поне аз така мисля. Докато имаме такова решение, най-лесно е сега, дай за осветление, ето и за осветление, дай за трева, ето ви за трева. Хванахме се на тая въдица, правиме го толкова години. В момента стадионите са много по-хубави от стадионите, когато играеш Стоичко. Или Пенев, Костадин. Навсякъде тревната настилка е по-хубава, отколкото тогава. И навсякъде има и осветление. Бе. А футбола 100 нива надолу. Но да не си губим времето с това. Кралев ги вика, говори, ако искат. Ние няма да се месим в футбол с друго, освен с подкреп. Аз му след съм гръмогласна. Да. Да се загубя гласа от сна. Пази Боже от гръмогласна жена. Теодора, само тръзе. Може ли ориентировъчно да ми кажеш, че горе-долу гаш ще започне строителство на пътя Търново разум? По принцип, два лота имат готовност да почнат да правят. Аз не случайно говоря за Хемус. Търново-Русе ще е както от Тракия се отделя Марица. Трябва да имаш Хемус, сложиме перпендикуляра с Русе. И те трябва да вървят едновременно горе-долу. Амбицията ми е, и не само амбицията, а това, което правиме в момента. Защото Хемус никога не е имала проект. Хемус, Даниела, никога не е... Варненци са лъгани от всички други до сега. Не е имало проект. Смолив, че някой не е начертал нещо. Не са ни обещавали. Е, щом не са ви обещавали, аз им се извинявам. Но според мене, за София Варна, Хемус е изключително
важен. Да свържи най-голямото пристанище с столицата. А това означава с Белград. Варна, Белград, Загреб, Любляна, Виена, Мюнхен. Без светофар. Бъдете, аз не ви се бъркам. Знам какво трябва да направя. Кажи, скъпа. И още един въпрос. Да. Имате ли идея да направим втори мост? Кво да? Втори мост. А не е идея. С премиерката на Румъния. Всеки момент, всеки момент. Уж на Свищов беше готово да се помре. Даже го има готов мост. Той е правен некъде за Австрия, пък са се отказали, така че ги има компонентите и мога да го направим. Но, по принцип, румънските ви тук трябва да ви обещаят, как се казва, набори, че тяхната стратегия е Букурещ-Констанца. Те искат си връзват, както ние София-Варна, те искат успоредна на Дунава връзка да им върви, за да си натоварят Констанца. Ще ми отидем на гости да ги убедим. Констанца е по-близо до Силистра, това мога да направите Силистра. Тодор Живков и Чаушеско са наприли един мост, като всека събота и неделя са били на лов заедно. Един. Ние с 300 усилия направихме втори. Ако може да вържеме... Много исках на Русев, още един на Русев. От вие виждате, румънците като затворят малко и стават километри опашки. Ние разширихме всичко в Русе, нали? Добре стана. Да, да, уникално. Знам, че уникално. Кой е решил просто да заповяда? Каним ви. И в Русе няма нещо ненаправено. Булеварди, паркове, опера, читалища, училища. Е сега това новото училище, толкова оста. Може би да... А? Да, на 14-ти мисля, че съм планирал да идвам. Спортни зали, алеите, стадион, писта, площадите. Църкви, Бесарбовския манастир Даниела, прекрасен камен. По 30-40 буса на ден автобуса идват от Румъния. Не го разказвай, докато не го подпишем. Не, ще кажа, че имате намерение да подпишете. Въпросът е, че тогава започва... Аз не мога да се меся в това, което искаш да кажеш. Аз информирам моите пиленца, които ще станат след това орли и орлици, какво възнамерявам да... И какво работим с Министерството на енергетика. Да, да. И не да кажат след това в... Борисов каза във Варна, ама излъга. Или не стана. В момента се водят преговорите. Да. Изчакай пети. И в пети ще си на работа. Каже, не бе, и в пети ще си на работа. И в пети пак ще го кажеш. Ако стане. Ако не, няма да ми изложиш да кажеш. Ли, каза пак. Очаква се. Значи, когато има очакване, а не стане, тогава по-гов. По-скоро работи се много активно с такъв план график. Ако стане, стане. Ако не стане, здраво. Разлагам на теж. А? А ти откъде знаеш, че е госпожица? А на тебе защо не ти викат господин чува, а ти викат господин? По принцип, аз не знам това, не го ли махнаха вече? Това е... Защо те да бъдат маркирани, дали са женени или не, а вие да си карате така. Сесте си господин чува. Няма такова нещо. Госпожата. Специално го предложи. Казаха, госпожа, опазиш ли ме и господин и го махнаха си. А, ето,
Следто има ли надежда нещо да ни кажеш или да си ходим? А, молете се! Малко ли говори? Ема пред тях. Е, ти пред кой си? Те да не са чужди, бе, нали са наши? Стойте колко искате, аз не ви пъдя. Така? Ще може ли да задам въпрос? Задай, бе. Добре. Както зачетна тази тема за втория мост, предполагам ви сте в течение, където имаме един проблем с бака и където целият с? Трафик... Бака за Румъния, Силистра, Румъния. И целият трафик с цирва минава през града, което е много интензивно. При миналата година имаше проблем в едно кръстовище в града, се обърна един тир и е ужасно. Знам, че сте запознати, защото от общински съвет сме пращали писма и до вас. Как може да се реализира и да се изтегли този трафик и да не минава през града, защото е много интензивно и гражданите вече са на търпението на прага? Ами, що не си го... Защото то не може да се тори международен. Ако може да се направи, дай ми идея. Ами, имаме един друг бак, който не работи, но превозвача, който от румънска страна, и аз какво да направя? Това е на международно ниво. Глупости. Кметовете, губернаторите, има между такива връзки, между градовете. Идете, заберете, заработете. Така най-лесно. Трябва да станете активни. Местното самоуправление е това. Аз не мога да си го представя даже. Къде беше? А? Навизане в Силистра. В Силистра? Да, между Силистра и... А ти за Руси ли Силистра говориш? Силистра. Къде беше в Силистра това? Силистра. Бака мина с камионите. Бака, какво значи бака? Феребота. И може ли да си измества? Може ли? Представна... Ние сте пращали писма доста често. Може да се изкачи направено КПП и когато България ще плаща на стойки в рамки на 10 милиона в Европейския съюз. Обаче не се ползва. Та на техниката на техниката многократно силно го и... Но сега се водят преговори, които са доста напред. И мисля, че нещата ще се случат през това време. 60, то е целият трафик. Реката му е по-широко и затова нещо. Не, нямат просто инфраструктура от другата страна, нямат път. От фурманска част. Пътът, като чуят, че трябва да се прави път, това значи от издаване обществени поръчки, те се плашат и... От другата страна нямат инфраструктура, която да... Е, той при Русия е така втория мост. Оттатъка за едни малко блата, но трябва да се отчуждава, да се строи. И... Макар, че там това е съвсем малко разстояние. Говорете на ниво местна власт. Говори с Воля. Дай го на Желязков да се чуе с неговия колега. Те поддържат добър синхрон в момента. Но те много често се сменяват. Те сега има политическа криза. Аз до сега съм работил с 7 премиери. Аз съм разпадал коалиция. И сега там е пак, нали, предизбори. Да обещаваме нещо, ще те излъжа. Просто е... След президентските избори, може би, тогава ще... С председател на румънската десна партия сме много добри приятели. Беше скоро тук в България, преди месец да реча. Мога да му го поставя и даже, че му го поставим като тема. Виж го и да го пратите, да го види, дали може нещо да съдейства да направи така. Людвиг. Людови Корба. Дай да му го изпратя. С едно писмо да му го изпратя. Да видиме, може ли да се дейте. Ще го пратя и идеята ви прави. Да. И какво предлагаме, какво искаме, да опитам. Така, друго. Заповядайте. Ние нали ви направихме там
зал. Да. А са ви мале. А парка хубав ли? Бая, колко за две зали пари пое този парк? А? Моля? Знам, че има. По 5 милиона, по 5. Добре, стана хубаво там, да. А язмата е много хубаво. И долу парка е пълен с народ. Където бяха казармите, имам преди този. А сега сигурно да отидеш е пълно. Абе, ако не бехме купили самолети, такива ще има за всичко, сега малко. Добре, че имаме мазника. Как и точно пред избори, ако много пари отидат. Ще правя, Живко, да не... И е хубаво да има. Стара Загора е спорта глава. Хубаво е да има. Ай сега гледам и баскетбола ви върви и там и... Повъзстановява се вече. Да, инак. Емин Бръжаков се казва от Велико Търново. Моя въпрос е свързан с лидерството на България в Европейския Югоизток, така да се каже. Руските с Македония. Наскоро бях там за Македония, макар в чисто географски да са на изток, за тях сме запад, като най-близка държава от Европейския съюз. Те очакват от нас инвестиции, което знам, че е свързано с транспорт. Как върват там, знам, че са планирани три транспортни връзки. Една ЖП и две автомобилни. Вече отидоха доста компании български там, само в минното дело, за няколко знам. Така че то затова ни се стока оборота и се дигна с 12% от как се. Но ние сме си отдавна за тях запад. Макар че се води доста антибългарска кампания. Направихме като за най-близък наш народ, най-близки наши хора, защото нали, продължават да се делят непрекъснато, но така или иначе Македония, Северна Македония върви много добре по пътя на НАТО и Европейски съюз. А това е най-доброто за България. И за тях най-доброто, и за наш най-доброто. ЖП линията, пробива на магистралата са изключително важни. Там сега мисля, че едно ново КПП или ремонтирахме на границата, но за мен приоритет е Хемус, номер едно мисля. Струма, нищо така или иначе там се движат нещата, но Хемус, дете се вика да вида в необратим вид, може да си отиде от централата и ви остава да управлявате надолу. Хемус е зад Северна България, млади сте, дете се вика няма да ми има след 10 години, ще видите разлика. Сега като си помислиш, че трябва да си ходиш с кола до София и ти се... Тръгва на друго, на друго место. Обратното, ако сега семинара е в Бургас, всички ще станат, си тръгнат и без да имаш притеснение, че те чакат три пъти. И направиш на 130-40 км музиката. То не е само разстоянието или пътуване, а газ пирачка, газ пирачка, тир след тир, рискован и спреваран, защото трафика тежък. Следваш си като пребит. И за бизнеса лошо, и за туристите лошо. Си стъпиш на магистралката. Ще видите разлика. И тогава севера няма да е по-пус от само от румънци или примерно украинци или германци, нали, по Албена, по тези комплекси, където нали, има организиран туризъм. Просто ще си идват на си. Страшно обичам тази част на
около Шабла, Балчик, Каварна, Севера, нека си по-ми е див, такъв по... Обичам да ходя, но и тази година не можах да стигна до там. Добър ден, уважаеми господин Борисов. Аз се казвам се Александър Ингор и съм от младежи ГЕРБ Варна. Моят въпрос ще бъде свързан с Шенгенската зона. Кога се очертава България да влезе в Шенген? Благодаря ви. Да ти кажа честно, в момента е по-добре, че не сме в Шенген. Защото ако пекнем Шенген, от Гърция всичките нелегални мигранти, които идват, най-много ги връщаме. Защото с Турция споразумението не работи прекрасно, там нулева миграция, но всеки ден по 50-100 души задържаме и връщаме на Гърция. В момента това работи по-добро за нас. А той шенгенско пространство в този смисъл, който ти питаш, в момента няма. Германия като минаваш, дали се минава директно? Между Австрия и Германия си има постоянен контакт. Между Австрия и Германия си има граница, която има насекът. Така, че... И огромни опашки. И огромни опашки. Това ти го казвах. Ще голяма заедно инфраструктура. Така че то стана повече като клише вече. Много се промениха нещата там. Като шенгенско пространство. Да, да бе. Здравейте, казвам се с Елен Добрев, градешко Тенгер, Перинтери. Искам да попитам, освен приоритет на магистралите, кога може да очакваме тези алтернативни пътища на магистралите, като алтернативно пътя през Селешница за Витиня, да бъдат оправени? Ако всяко правителство беше правило по една магистрала до сега, ако всяко правителство беше правило по някой такъв път, нямаше да правим 7 на куп. Но затова преди малко, за да ги дразна, четох какво казват други. Какво казват прочита, защото ние с тебе се харесваме и мислим, че правим само най-доброто. Но когато имаш страничния поглед, разбираш и кое е отвън. Винаги се почва от голямото и вървиш надолу. Трябва да ги завършим тях. Ако се разпилеме на много места, защото паралелно, я сметни само за празниците, Великден и Коледа, по 105-6 милиона дотираме, даваме за коледни надбавки на пенсионерите. 150 милиона повече за хората с увреждания. Извън всичките те сметки, 2 милиарда и 400 за самолети, 3 милиарда за Белене, милиард и 300 за американските централи. Огромните числа. И тези по 100, по 100, по 100. За армията повишение на заплатите, за МВР повишение на заплатите, по 150, по 150, по 150. Ето и милиарди върват. Просто, ако той е ръст на икономиката е стоял дълги години, ще надградим. Ние 3 години държиме този ръст. И затова е много важно действително да спечелим изборите сега, за да може да продължи това. Те съм сигурен, като си говорите и с вашите колеги от другите партии, те си дават сметка, че ако се промени модела на управление в момента, ще настане тежък катаклизъм. Аз съм сигурен, че те го съзнават. Да, може някъде да имаме грешка. Обаче имаш отговорник за това. Ако некачествен ремонт или има кой да наложи санкцията, има отговорност. Какво значи да подкрепиме независим кандидат? И това важните градове. От много партии. Важно е да не е ГЕРБ. Добре, приемем, че не е ГЕРБ. След една година кой ще носи отговорност за този независим кандидат? Защото при нас има първичните областните организации. Подбирате общински съветници, издигате кметове, след това идва изпълнителна комисия. Ние. Има кой да те контролира. Има кой да ти поиска оставката. Има кой да те махне. Етична комисия. Етична комисия. Независимия кандидат кой? Партия няма.
сработва с общинските съветници, кой носи политическата отговорност? Що тогава има политически партии? Що искат партиите субсидии? Демокрацията, и Чърчил го е казал, и Ханс Зайдъл, затова дават пари за вас, че това е политическа отговорност. Като сгрешиш, партията да понесе политическата отговорност. Независимо кой ще бъде. Дърпат се и казвам, ние подкрепихме, ама зад ние. Не е наш, ние подкрепихме. Ако успешен, си го пишете. Ако не успешен, не го пишете. Лидерството на Западните Балкани. Знаете ли как, какво е Берлински процес? Е след това да ви разкажа. И нашите съседи от Румъния с най-добри чувства са. И те бяха след нас европредседатели. Що не им дадоха Берлински процес на тях? Или на Гърция, или... Има и други. Но отново, защото България показва своето лидерство. До година в София пак ще са цяла Европа лидери. На най-големите държави, на комисията, на парламент. Само, че ние сме си го извоювали това лидерство не само с работа, а и че винаги сме поставили и на другия интереса да е в унисон с всички нас. Като има магистрала и ЖП линия между България и Белград и Сърбия, добре ли е за Сърбия? Прекрасно. Даваш им излъз на Черно море. Като имаш с Копия, Тирана, коридора 8, добре ли е за теб? Даваш им Азия да отиде при тях, през България. Като имаш Солун, София, Румъния, Унгария, добре ли е за всички? Добре. И речи, нашите проекти са само в изгода на нашите съседи и партньори. И няма никакви други претенции. И затова те и добронамерено го признават, че сме направили много и благодарят. Деца вика, моят приятел Ацо, президента на Сърбия, като отидох в Берлин и вика, бе, а защо Бойко го няма? Аз съм и малко и за кураж. Защото веде новия председател на Европейската комисия и казва, да, на Балканите трябва да дадеме такъв приоритет и на българския комисар, който да може да продължи да помага и на Балканите като приоритет. Сте ли? Моси, да. Да, Кралев тръпне от очакване млада госпожа да му зададе въпрос. Само, че говорителката в BTV гледа, дават на живо. Към вас. Понеже към момента работя в Министерство на транспорта в сферата на информационните технологии и въпросът ми е свързан точно с инцидента, който стана с кибератака от НАП. Вие тогава връчахте на министър Горанов да измисли начин как точно трябва да се отделят повече средства от държавата или какви мерки трябва да се вземат, така че да се привлекат повече млади кадри, компетентни в този сектор, тъй като към момента в частния бизнес е по-привлекателен, отколкото държавния сектор и съответно... В пъти е разликата на заплатите. Да. В частния и в държавни. Мислят по тази тема през информационно обслужване да се направи такъв пул от специалисти, които да обслужват всички. Но тук трябва да почнем отзад напред. Няма банка, трезор или система, която да не може да бъде разбита. Доказано в света. Или затвор, от който не може да избега затвор. И от Алкатрас е бя. С една дума, една система подложена на толкова изкусна хакерска атака, добре подготвена, няма как да удържи. Ай, разбирате ли, тук малко стана, все едно от някой да влезе да ти обере къщата и след това те глобят, че са те обрали. И не си сложил още една метална врата, примерно.
Да, ние ще сложиме. И това струва пари на дългоплац. Тези системи струват стотици милиони, за да се усъвършенстват. Да... И пак няма гаранции. Аз... И друг път сте ме чували да казвам. Щом преди години чух, че американските и руските специални служби са въвели не пишещите машини обратно, а механичните пишещи машини. Знаех, че в тази сфера, защото сега всичко на облаци, на технология, завчера видяхте в Apple какво предупреждават. Че мога ви бръкнат телефона и ви извадят всичко. Това предупреждават. Абе, колко човека са с Apple тук? Я си дигнат ръката. Я вижте за какво става. Бро. Всичко това е уязвимо. Тотално уязвимо. Що нямате защити на телефона? Ви глуба сега. С една дума, те винаги, хакерите ще са по-напред. Винаги. Казвам го като полицай. Винаги престъпниците имат един код преди полицията. И затова след това, както в случая в момента с тези убийци на хора, много професионално работи като полицай. Но ти отиваш на едно место престъпление и дори не знаеш труповете на кой си. И трябва да го разкриеш. Ти речи, имаш уравнение от х плюс y равно на z, но всичко е неизвестно. Гадаеме по бидоните, по хората, по камерите, но на камерата минават много хора. Почваме да отсейваме кои са, какви профили имат, ни наред. Така че не се оправдаваме, работят по усъвършенстване на системите за охрана. Или киберсигурност, както модерно да се каже. Но то ще става все по-сложно. И виждате, във всички държави, на най-глобален план, ще стигне до кибервойни. Да си прихващат ракетите, главите и да ги въртат в един момент. Това, което под филмите дават, след 3-4 години става истина. Става някъде реално. Тъй. Здравейте, Георги Дмитров се казва от Хасково. Мой въпрос е свързан с местните избори. Как можем да разчитаме на кмета, който е от нашата партия и на който ще разчитаме, дали ще ни подкрепя в следващите 4 години? Благодаря. Ми такъв си избрахте, такъв предложих. Нали, сега самоуправлението съм го оставил в 99,9%. Такъв ми предложи Делян. Добре, позволи да я вика, сгреши. Сега, гледайте внимателно, изберете си и предложете. Ние ще ви го подкрепим. Моля? Това мога да кажа. Никой по-добре от вас не познава на място. Хората, ситуацията, кое харесва, кое не. И така. Димитровград по-добре се справих. И Брага по-добре от мен. И сега Димитровград, какво ли не се направи също? То не, че за Хасково не направиха. Тъй. Друг. Господин Борисов, Борислав Олан, съм от Сапарева Баня. Искам да ви питам един по-глобален въпрос за кадастъра в България. Дали има намерение да се довърши, понеже голяма част от населените места с кадастрални карти няма кадастър един и се могат да се правят злоупотреби и голяма част от колегите, които работят в тази сфера в геодезията се затрудняваме и това е един голям проблем, който трябва да бъде. Много от големите градове вече са ги завършили. Да, но малките населени места и малките няма. И трябва да на абсолютно коректен въпрос. Аз понеже повече ги наблюдавам в големите градове, защото стават големи опашки, изнервят големи групи хора
Това е като въпроса за магистралите и Алешница на кмет. Да, това е много важно, за да затвориме големите потоци от милионите хора, които върват. Но малко да останат пари, трябва да се направят и за, и за други. Давай. Георги Нец, казвам Дали Пътърново, господин Борисов, господин Кралев, въпросът ми към господин Кралев. Какво се случва и къде стигна ревизията на всички федерации, по-конкретно Българска федерация по мотоциклетизъм? Защото там се отпускат един пари от държавата за помощи, за ремонти, но в същото време вътрешно в самата федерация всички състезатели и пилоти не разбират от тези неща и те са негативно настроени към правителството и към господин Борисов. За това, че по колко милиона ви дам? Много милиони са. Като са много милиони, за какво са негативно настроени? Защото те въобще не разбират, че държавата подпомага този спорт. И що не протестирате там? Аз протестирам вътрешно. Протестирайте вътрешно. Вътрешно не ме устройва. Идете, искайте от федерацията обяснение. Да прекъски само да кажа на колегата, нали се пак. Да. Ревизии сме правили там, няма открито нарушение. Това са, нали, средства, които даваме за домакинство на различни шампионати, които те провеждат. И за мотокроса, и за фристайла, който е в Арена Армеец. Нали. Така че, по принцип, няма как да се бъркаме. Държавата не може да се бърка в избора на президенти на федерациите. Това е проблем на клубовете, които са членове на конкретната федерация. Няма как да, нали, в този процес да участваме. Вече ако има открити сериозни финансови нарушения, тогава може да се отнеме лиценза на федерацията. Нали, в случая сме правили, има насрещни документи от Световната федерация, така че няма други потоци от пари, с изключение на тези домакинства, които се провеждат. Но те не са малко. Те се изключително много. Аз имах възможността да бъда предложен за председател на Българска федерация, но те са много добре структурирани и не можах да се фиксирам, но ме предложиха за член на управителен съвет. От това пръвна вземи малко, за да си мълчиш. Но вътрешно все пак разглеждам нещата и те не се развиват добре, защото пилотите намаляват в готовната екипа и спорта просто побива. Дай ви. Веселина Юрукова, Кърджали. Въпрос към господин Кралев за спортната зала, за която се заговори преди време. И въпрос към господин Борисов за обходния път, за който си говорим повече от 5 години. Града буквално е спрял и спира лятото, минават над милион автомобили и е много трудно за жителите на Кърджали. Благодаря. Обход по-нататък. Толкова много пари се даваха в Кърджали, стотици милиони, можеше вместо водно огледало си направите обход. Нали така? Какво ли не давахме? За базар, за стадион, за зала. Залата трябваше да предите терена. Ще отговоря. Отговаря, да. Така че колко пари отидоха? Първо си направите обхода. 75 милиона обхода. За залата миналата седмица подписахме договор с кмета на Кърджали за прехвърляне на собствеността на земята, върху която да се строи. Така че аз се надявам да в рамките на септември месец да направим първа копка за залата. Малко се забави процедура, трябваше да мине гласуване на общински съвет. Нали се карахте къде да е местото, дали да е до Ломно-Циковия завод или да е в парка? Знам, че в парка ще се наруши. Кое решихте последно? Последно на кмета терена, на парка, за да е близо. Терена е хубава в парк. Центъра на града, да, в парка е, нали, така че... Има ли къде паркира? Там е мястото, да. Има. Парите сме ги превели. Нали? Да. Кралят е много сериозно. Се построя назад. Други? Кога обядвате вие? Не обидвам.
Да, да, ма питам кой обядва да ви взема. Един и половина. Един и половина ще го направим. Да. Кажи... Здравейте, аз съм Елита Мининова от Казана. И бих искала да питам дали ще се обновяват залите и пистите на малки населени места, тъй като за нас тежално е в окаяно положение, тъй като зимата в залата влизат няколко спорта и не е удобно и не е подходящо. Там ви дава пари за училището, падна. Още ме е ядно. В малките населени места също се изграждат съоръжения и се реконструират по-скоро съоръжения, нали, където спортисти да водят подготовка, но караме първо по-големите градове, трябва техните потребности да се удовлетворят. Аз ви казах и преди малко в експозето, ако те преди нас бяха забили един трон, сега нямаше да е толкова трудно. Нали, но, в момента последния проект, който правим, нали, е такъв футболен терен в Слава Казанлък. Става въпрос за града като футболен. Иначе съоръженията, писти правим за лека атлетика. Нали, 4 зали сме реконструирали. А колко пари за тази зала трябва в Казанлък? Как? Не си я спомням. Коя от... Там отгоре беше милиционерското училище. Там имаше много голяма зала едно време. Там националните отбори. Той е най-големия. Моля? А залата къде ви е, за която говори? Залата се намира на стадиона. Тя е част от него. А горе, където беше в милиционерско училище, сега ползва ли се за нещо? Има ли... Мисля, че пак се ползва по различни обучения, когато правят. На МВР си? Да. Не. Работи още? Да, работи си. От на времето идвахме там на подготовка. Що още има център? Я все пак не вижте някаква сметчица за ремонт. А по тези програмите за ефективна, енергийна ефективност? Нещо да измислиме такова. А? Хубаво е регионалното, се свърши с тях, ще видиш. Колко е според тебе горе-долу? А? Терена се работи, там са отпуснати средства. Терена се работи, за залата не. Терена ще го направим. Виж за залата на Кралев да му кажете, чуя Галя, колко, как ще се и дали сега докато тече този ремонт и на терена и на това, не можем малко да помогнем да стане и комплекс. От пък Казанлък си е и спортен град и не мога на Стара Загора нова зала да правим, на вас да не ремонтираме стара. Ще се биете веднага двата града. Без това така върви една тиха, да не кажа, връжда конкуренция. Но вижте го това да го погледнем. Друго? Държавата много не мисля да съм премиер вече. Иначе трябва да има някаква визия в момента, за да може да се ревизира. 20-30. Ако е 20-30, си оставам. 30-30 и за мен е много. 20-30, да. Ясно това нещо, аз мога да ви кажа, че тръгнах да правя фотоволтаична централа на времето преди 10 години. Държавата много зле се справя така с регулирането в този сектор. После ви като станах премиер, то тръгна от БСП това нещо, защото не можаха да направят правилната регулация да разберат както трябва. Получаха се пикови мощности в отделни така сектори, защото ми отявам и така има повече фотоволтаични централи. И затова в детайли ви го казвам, а ви го знаете това нещо, да го обясните просто каква е перспективата по покриви ли ще слагат тези фотоволтаици, вятърни генератори, когенерации някакви,
каква е визията въобще на държавата и как ще се справи с постигането на този процес? Те, фотоволтаиците, още идеята им беше като начало и така тръгна и навън, да не са основната базова мощност, а там където има възможност с панелите, с осветление, отопление на сгради, ферми, където позволява възможността и оттам да дори на скъп ток да се изкупува, нали, но дето се вика облегчава енергийната система, частната инициатива и така нататък. Впоследствие обаче, като дойдоха, където казваш ти, заварихме огромни вятърни, соларни зеки паркове на колко беше 780 лева ли беше в началото изкупната цена и всичко отиде на цената на тока. И затова се наложи да ги намалиме на 2-3 пъти, за да се приключи. Така че възобновяемите източници от зелената енергия, особено водната енергия. Особено водната енергия, тя е най-сладката, най-хубавата енергия. Защото през нея, не само пиковата, скъпата енергия вечер, могат да достават водните централи. И между другото, на времето, когато са правили нашата енергийна система, са правили много умни хора. Защото първи, втори, трети, четвърти, пети, шести реактор на Козлодуй са дават ли ток, но те, които не знаят, особено сигурно момичетата, те дават, не могат да се, тока, който излиза от ядрената централа, е едно и също количество. Не мога го намалиш да произвеждаш повече или по-малко. Той си върви по жици. И за да не се нощно време, когато енергията изобилства, да не се, ти ме поправиш, щом си специалист, ако сгреша, да кажеш. Тогава са направили Баташкия водоусилов път с водноелектрически централи. Едни огромни помпи на Тошиба, мисля, че беха. Павец Шиира. И всички тези, които са от тази част на Родопите, я знаят. И нощно време включват тази ефтина енергия, подключват помпите и те отдолу връщат водата в най-горния язовир, образно казвам. На другия ден, когато им трябва скъпата енергия, особено за Турция и Гърция, нали, пазара е най-сладък, да го наречем, за енергийните компании тогава, пускат водата по тръбите, въртат турбините, изнасят тока. През нощта обратно. И много добре измислено. Много, много добре. И сега 5-6 реактор дават постоянно 2000 ток. И пак го правим това нещо. И за това ни трябва още ядрена енергия. Бъдещето може би ще е на много малки такива ядрени централки да задействат по-малки турбини в по-малки населени места. Със сигурност много, много напред работят в тази сфера. И България в това отношение, в иновациите, до година, като имаме и суперкомпютъра, може да разигравате различни варианти. Но при тази промяна на климата, то е видно, ще видите, че дори с газа ще има проблем, защото газа също отделя вредни емисии. След време, не само с въглища, не само с бензин. Вие сте млади, ще видите, че в рамките на 10 години бензинови, дизелови автомобили ще останат, дето се вика, като в третия свят. Щом немската автомобилна индустрия минава изцяло да произвежда електрически автомобили, френската, считайте, че след 5-6 години те ще вика, че не, няма да е модерно да караш така кола. На времето така изляга преди 10 години плазмените телевизори. Всички имахме с кинескоп. Само за 1-2 години виждат. Изчезнах. Няма ги. Само плазма. Това стана и с автомобилите. Защото вие сега караш си количката и си викаш, нали, аз пухам отзад. Само че пред тебе кара друга кола. И ти дишаш също тази смрад и вредна емисия. И след това, айде рак. Така че човечеството ще не ще се замисли.
ако не искаме да се унищожиме сами. Така че в сферата на енергетиката ще има революционни промени. Водорода, този, който измисли да съхрани повече електрическата енергия, в да я акумулира, той е цара на света. Защото представи си електрическите автомобили. Къде бе, Тошко? Тошко е отговорника, член на изпълнителната комисия, отговорник за Северна България нагоре. Дали Ормана, Силистра, Добрич, Разград, Търговище, Шумен. Сериозен човек. Но той претърпя на тежка болест, затова ходи с очила малко и дай си мислите, че се прави на бабайте. Просто така се случи. Като от журнала. И така си ходи. Не да... Не да кажеш сад само. Тук гръцката махава Варна сме така. А ти от Добрич ли си или от Варна? Аз от 25 години живея в Добрич. Последните 4 години работя за Варна, така че... Ама там да отседналост, нали имаш? В Добрич живея. Да. Но помагаме на варненци, защото не мога да се спра. Е, не съвсем така, но... Шегувам се, шегувам се. Казва юнак, че... Искам да се изпрескам за бъдещите търговски отношения с Китай, понеже преди 2 години изключиха много добър договор за бизнес от човек. Очаквате се други такива договори. Да, да. Да виждаш просто... Вот чуят, че прайме, веднага си пращат най-голямата компания да участва. Просто е знак на... И уважение и интерес. И президента Си Цзинпин. Той е идвал на гости на партията, когато не беше президент. Понеже дават на живо, няма да ви разправям, но някой път, като сме в тесен кръг без Никола, ще ви разкажа. Има много стара дружба и приятелство, както и с Ликацян премиера. Не случайно глобалния мозъчен трънзен в София не така. Освен, че бек от Домакини на 16 плюс 1 избор. И в момента продължаваме да сме в много добри отношения, но виж, в скоби. Това, което тече между Щатите и Китай, Европа и Китай, Щатите и Иран, Европа, Сирия, Русия, Крим, Израел, Иран, Гърция, Турция, Кипър са изключително, изключително сложни процеси. Какво, Даниела? Питай. Дали да си ходим или ще ни кажете нещо, като излезе? Ма ходете си, ти пак преди един час ме пита. Еми, не знаем този отговор, не ви гоня, не ни говори нищо. Не ви гоня, защото ако ви гоня, ще кажете, той ни гони. Не ни пуска, тъмно, нас... А ние искаме да е прозрачно. Не, дали като приключите има надежда да направите още няколко коментара за нас или не? Не, не. Добре, да си ходим. Не, защото, и ще ти кажа защо не. Защо? Защото има на някои им дават от централите да ме питат нещо, за да не дадат. На нас не ни дават нищо такова. Да, защото вие сте най-свободната медия. Благодаря. Така е. Българската национална радио. Затова и заплатите ни са най-ниски. Аз нито е. Но нито един път не съм ви гостувал от как сте. Така че... Ни гостувайте, поканим ви. Каните ме, но просто за да не си чуем приказки. И в Радио Варна ви каним. Добре да си ходим. Благодарим ви много. Говорих по всички теми, дадох ви. Да, мерси. Между другото, Националното радио и телевизия Европа започнаха новината не с коментара ви, ние след това се включихме, но започнаха точно с агенциите, които навсякъде са изпратили Moody's и Fitch, така че всичко е пуснато навсякъде. Абе, ти си за младежкия герб. Като
мога да говоря. Дедо ми викаше, стара жена и стара риба няма. Или е свежа, или не е свежа. Край. И заслужава да му вярвам. Пак да се върна на въпроса за залите, по-специално за малките населени места и най-вече за общините от среден тип. Сега в Стамболийски си имаме безплатен общински транспорт, имаме си безплатен детски център, направихме улици, паркове, градинки, поликлиниката реновирахме, но ни остана зала. Общинската спортна зала ние в тежко. Просто ще бъдем много щастливи. То колко, какво има да се прави? Ми цялостна реконструкция, в смисъл отвътре и отвън. Добре, по селските райони, по програмите, няма ли някой проект? Е, Надя, явиш? Ще поговори си малко, защото по селските програми правихме стадиони, правихме игрища. Аз не го просто за дали влизате в тези групи. Тя си поговоря да малко. Позволите един коментар да направя за залите, защото виждам, че интересът е голям. Нали? По принцип всеки областен град иска да има зала. Това е много сложно, защото издръжка най-лесно е да я построим. Оттам нататък следва проблема с издръжката на зала. Знаете Русинската зала през какво мина? Всяка зала, поддръжката е сериозна. Нали? Една част от този капацитет. Трябва да се организират състезания, нали? Трябва да се плащат найеми. Оттам нататък като няма как да е безплатно това цялото нещо, което се случва. Нали? И всеки град иска, а може ли да е 3000 места, 5000 места. В един момент това нещо е скъпо, общината не може да насмогне да ги поддържа. И примерно Бургас, където кмета е така по-опитен, каза, ето цялата зала е дам държавата, нека тя да се строи, тя да се я поддържа. Обаче тя си е Бургас, никой няма как да се. Да се вземе, питайте го господин Портник, колко е сложно една такава зала, нали, от години да са... Колко е издръжката на Варненската зала? Ами, в момента това търговско дружество, господин премиер, при стария менеджмент беше на загуба перманентна към 600 хиляди годишно. Сега печели около 300 хиляди някъде годишно за реинвестира, печи генерират собствени средства, които ги реинвестират в залата. Което е... Но без само... А от Бургас има ли от Бургас? Вие зала не искате ли? Искаме. Искате. Тръгнаха от 30, 40, 50 милиона. Колко става за? Сега за... ще се добавят и тези оборудване вътре за... И сега идват преди една седмица кмета и краля вика, да бе, това, нали всичко е хубаво, ама да знаеш, че за да го откриеме, не сме включили озвучителните уредби. Цирач, не може нищо да кажеш, няма да чуеш. А тя стана по-голема от Арена Армея. Чудовищно съоръжение. Огромно. И понеже кметът като се усети, че това ток, вода, охрана, чистене, осветление, издръжка. И вика, хубаво, ние ще я ползваме в Бургас, нали, световната полека, атлетика ще е там и така нататък. Ама я вие вземете да издържате. Вика, малко ли си нахален, бе? Я беше към Бургас, много ме да вика, сега вземете да издържате. Ние ще я ползваме в Бургас, но вие си плащите. Велешница не искате ли? Той иска пътя, човек. Той иска пътя. Добре, една снимка да направим. Снимка ще направим. Как върви въпросът с демографията? Работи се вече втора вечер. Ние и теб няма ли да те ужена? Аз и сам мога. Ти и сам можеш, ние с Кралев имаме желание. Не можеш живееш толкова добре. Дълго време. Аз от Андрей Черп. Не, ай са Андрей. Андрей, нали са ожени ти? Какво да правим? Андрей са ожени, деца. Един брат.
Един, що сам? Брюксел толкова ли и отнема време? Отнема малко. Съпруга да се дърпа също така. Това тук Цецо го няма сега в партията, но някои от неговите завети по три деца трябва да останат. Трябва да се изпълняват. Да. Какво значи едно дете? Дърпа се. От кого се дърпа? Евродепутат, втори мандат, 4-5 трябва да имаш. Да. Сега е момента, не се... А, да ви накан Георг, аз съм бил обикновен замминистър. Така. И? Осветен на вършите политика. Политика, много пътувания. Така. Аз мога да те приземя във вътрешно министър. Няма да има пътувания, няма да има нищо. Лесно мога да сторя това. Дали? Той кралев, заподеже... Ще пътува, докато го изберат и той... Но него ще го остава. Той един път е минал през това, няма да го мъча сега. Много. Една датичка. Чакаме поканите. Е, с Хан Зайдъл ще поемеме, поканиме всичките на сватбата и семинар на сватбата. Инструмент се мога да правим. Направим семинар за демография. Да правим по една тема демографската криза и... Как девойката е в залата? Как девойката е в залата? Не, не. Коя кандидатка? Покажи. Да, не си ти? Аз съм на Коко, какво ще му кажем? А кое е Коко? Къде е там? Девойката е там сега. А? 13 марта е хубава, да. А това твоя мъж ли? Няма ли? Ама женена ли си ти, мъж? Деца? Де едно за сега. Защо за сега? Добре, а коя е... Аз имам едно. Ние тия, които сме с две, как ще ни поощрим? Които имат две, ще ги поощриме да имат три, като им кажем, че... Три е повече от две. Това също са малко бъркани работи с поощренията. На времето при социализма, ако имаш едно дете, ти дават гарсониера, ако имаш две, едностаен. Ергенски данък се плаща. Затова толкова ергенски данък се плаща. Сега поощряваме много дълъг отпуск за байчество, но в същото време нашата програма трябва да бъде нови, нови, още детски градини, за да може майките се връщат по-бързо, не да стоят по-дълго, но а по-бързо на работа. Защото кариерите ви са такива, че не искате да ги... да стоите вкъщи дълго. И затова ние там трябва да инвестираме. Това трябва да е поощрено. Коя е булката? Коя е булката? Как се казваш? Как се казваш? Откъде си? Ама партийка ли си? А само идваш така. Симпатизант съм. А? Симпатизант и трето поколение гласуващо. Баба ти как се казва? Сигурно, баба ти е била мой. Бех сигурен. А, какво мислят майката и бащата и за... Колко години си? 24. Ти престаряваш вече. 14 февруари, добре ли? Ти харесваш ли го? Моето момче. Март, 14 март. Що март? Добре съм.
Добре, между другото, нека след обед разиграйте тази наред с местните избори. Примерно, тя да е от БСП и от ГЕРБ. И да видим как мога да направим накрая коалиция. Някаква такава игра. Да видим кой ще наделе. Между другото, много силно антипомофическо семейство, защото са били репресирани. Добре. Значи като я гледам, тя може би ще вземе властта. Ти си от ГЕРБ, а тя да е от ГЕРБ. Защото като я гледам, ще ни наделее и ще объркаме играта. Е, не ви е лош Георг, сега какво му набира? Това си е моята стока, гледам. И Новаков не е лоша, но жена беше по-хуба. Знаеш колко усилия ми беше да го... Да, да, това ще го продължим. След обед го разиграйте и ми дайте дата. Трябва да даваш пример. Да даваш пример. Да се подражават на най-добрите. Утре ще ви дам партията и вие трябва да имате тогава време хич. Сега използвайте време. Ето ни водичка. Вини водичка. Аз с изключително хладно кръве, господин премиер, подхождам. С изключително хладно кръве, подхождам. То в началото е така. Аз след първия опит, виж, още мисля, че съм млад и имам време. Добре, да ви пожелавам приятен обед. Действайте. Действайте. Намерете време, се разходите, портинг да ви покажа какво се направихме във Варна. Времето е хубаво. До морето си изкъпете. Хазайдъл включва един час скъпан в програмата. Още веднъж благодаря. Благодаря на колегите в Юхия за това, което подкрепят и правят. Кога имаме следващото мероприятие? Зимния. Чак зимния. Значи едно междинно ще направим сватът.